ТДК беше създадено по нужда. Нямаше абсолютно никакъв друг вариант да се умилостивиш, да се успокоиш. Ставаш една сутрин, запял си, почувствал си се добре и си казва, окей, това е нещо, което ще правя. Това е. Защото друг начин няма да се чувствам добре, най-накрая по някакъв начин. Група е семпло понятие за това нещо. А не е една обикновена група. Идеята на групата е всеки сам да извлече смисъла за нея. Смисъл от нея, какво го провокира да види. Свободата на това всичко, което е в главите ни, това е плода, нали, на всичките, на целият този труд, на нашия труд, да излезне на преден план. Хората могат да го чуят. За мен значи тъпиделни кърви. За някой друг член ще значи нещо друго. Тъжен, долен, краен, нещо такова. Мен много ми харесва тетанус, дифтерия, коклюш. Може би. Твърда клептомания. Не знам какво означава. Тъпиделни капли. Тук сме в студиото, при Васето. Не записваме мебели. Финалната част. Сега трябва да запишем няколко неща. Бас, китай, после вокал. Надявам се да стане окей. В началото на юни 2013 Весо си купи укулеле. И с това укулеле много се забавлявахме. Детински, наивен инструмент. И може да го носиш навсякъде, защото е малък. И с една акустична китара, едно укулеле и един човек, който горе-долу може да пее, почвахте да правите разни неща. В смисъл, това бяхме аз, Весо и Марио в този момент. И си спомням въпросния юни месец. Седим в Весо, Марио дрънка и Весо подхваща някаква народна мелодия. В смисъл парарарам, пам, парарарам, пам. Тук е 7/8, за да има малко по-народния мотив. Тук е една девятка, защото мен много ми харесваше как от 7/8 прелива в 9/8. И се забавлявахме с разни такива неща, при което Весо отгоре си цъка на укулелето някакви неща във въпросната хармония. И тя се гради песента, едно по едно. И буквално за, примерно, 2-3 дена песента беше направена. И си спомням, нали, вече когато идва момент там да сложа някакъв текст, песента беше още тогава разделена на две части. И си спомням Марио как го свири това около мен, въпрос на там пам пам парарам барам парарам парарам. И аз се върта на стола на компютъра на Весо, пак сме в неговата стая, само се въртя и ми идва, нали, никой не мога да бъда, никой не мога да върна. При мен се случи така, че идеята за една жена се превърна в идеята за една група. И двете са в женски род и е доста лесно да се припокрият едно с друго. Просто едното е метафора на друго. Това, което не можах да изживея жената, го изживявам с ТДК. Горе-долу по същия начин. Определено не мога да кажа, че живея от това, но тук се живее от това. Знам, че идеите в момента, в който се фокусираш върху финансовата им част, те стават доста ежедневни и това ги убива в общи линии. Идеята не е ежедневно нещо, тя е стремеж към божествено, то божествено, то е вечно. А вечно ли е нещо, ти никога няма да го достигнеш, т.е. постоянно ще се развива. В смисъл, по един или друг начин ще успея така да се огъна, че да мога да оцеля по свой собствен си начин, без да се губа. Защото за мен това е най-важното. Аз не искам да ставам черкалък. В смисъл, ако стана черкалък, няма да има никакъв смисъл от мен за какво живея. Първо, в начално училище. Там беше много приятно, защото беше максимум до 4-ти клас. Нямаше някакви хора, дето ти примерно си първи, те са 12 и си такъв на едно и също място с тях. Те са някакви огромни и ти си такъв. Ужас. А никога не съм го изпитвал, но беше много страх въобще от фикцията, че някой ден това мога да го изпитам. И го изпитах, като станах 5-ти клас. Защото рано или късно трябваше да премина от другата страна. Тогава пък учих в едно училище, което беше доста далече от нас и беше най-гадното нещо, което ми се е случило в общи линии. Като експириенс. То не е нещо конкретно, то просто е наслагване. Се носи в един затвор в рамките на 3 години, където никой не познаеш, никой не те разбира, не мога да говориш с никого, всички те мразят по незнайна за тебе причина, получаваш ниски оценки, защото постоянно се съмняваш себе си, защото никой не те разбира и не знаеш как да говориш с хората и още зато не мога да бленднеш ин. И това е момент в общата линия, в който се формираш, че нещата май не са така, как ти разправя, че са. Те са, като цяло са 3 езиковите гимназии, които по някакъв начин имат ефект върху какъвто и да е живот в този град, нали? От моята гледна точка. От руската, от английската и от френската.
И те са ключови места, защото те просто ти дават един друг модел на обучение. Те ти показват един свят, макар доста, нали, грубовато ти го очертават, защото реално ти колко мога да придобиеш представа за Франция от един учебник, който е написан, редактиран изцяло от българи, е написан някога във Франция при 15 години. Но определено си дава някаква представа и такъв си каже, и можете някакви светове на този свет. Те май не са много лоши, в смисъл, ще от тия да видя. Друга гледна точка ти дават, обрисуват ти света по-плотно. Затова може би е ключово. Иначе образованието горе-долу ми е помогнало точно за това. И най-вече ми е помогнало да видя да имам едно 12 годишно включено наблюдение в една система и да мога да си изкарам изводите, защо това нещо дава този продукт, който дава. Нали, защо има толкова нещастни хора, защото като цяло системата не функционира, защото хората са демотивирани. Да, аз ги анализирам много тъп. Защо моите приятели са демотивирани? Защо хората, които познавам, са демотивирани и не виждат никакво бъдеще? Просто никой не може да им каже, бе, това е хубаво. Помисли на това. Не ми е дал много, обаче тази перспектива ми е дала със сигурност. В града определено има доста хора, които се занимават с различни видове култура. Просто нашия вид култура, който е въпросната underground култура, нали, свързана с алтернативната рок музика, с нали, поставянето под въпрос на определени теми и така нататък. То е... В общи линии ние сме се навили да осигуряваме достъп до това нещо. Някой, ако реши да види нещо, да може да дойде да го види при нас. Наистина, не, аз съм съгласен с това. За мен това е дефиницията за изкуство. Наистина смятам, че изкуството отговаря на въпроси, на които ежедневието не може да отговаря. В смисъл, на които ежедневието поставено не може да отговори на тях. Изкуството им дава един такъв образ, който ти по някакъв начин разбираш. Той чисто подсъзнателно ти действа. Се оказваш си единственото нещо, което мога да те накара да си кажеш да, това е или някакъв вид изкуство, или жена, или нали, мъж, зависи от сексуалната ти ориентация. Точно това е. В смисъл, кажеш, пахти. Има и друго. Според мен това е място, където се роди ТДК. Защото е място наситено с много емоционални изпълнения, енергии и абсолютно всичко, което последствие принуди ТДК да съществува, се е случило тук. Няма и да кажа повече. Живея трудно, понякога добре, понякога зле. Справям се. Имам много неща, които ме радват. Смятам, че осмислям живота си по някакъв начин. Не много успешно, защото понякога самия аз попадам в едни клопки на разсъждението, които просто нямат много голямо значение. Но живея in general добре. В смисъл, по-скоро добре живея. И живея в интересно време, което е най-якото. Щастието е социален конструкт, който аз не разбирам напълно. Не е нещо мое. Мога да кажа, че нещо ме кара да се чувствам добре, нещо ме кара да се чувствам зле. Примерно, като ям свински вътрешности, се чувствам зле. Като ям пържоли, се чувствам добре. Не знам дали съм щастлив обаче, че ям пържоли. Свободата значи контрол, аз контрол нямам. Контрол в твоите ръце, не в нечии други. Контрол, сигурност, ред и така нататък. Не смятам, че парите са излишни майна. Не е честно. В смисъл, наистина не са кефа на кинтите. В смисъл, парите са точно връзката между идеята и ежедневието, смъртта на всичко. Тук е правилното място за идеята, която имам да бъде реализирана. Идеята на ТДК. Идеята за съществуването на едно цяло поколение. Ще му еба майката, има някакви хора, деца на по 20, 22, 3, 4, 5, 18, 17, дето никой не го е без за тях, майна. Това не е готино. В смисъл, сега имахме президентски избори и никой шибаните хора, нито един от тях майна не казва, тия младежи, дай да направим нещо с тях. Имаме 1 милион души, дето се чудат къде да се денат. Един от най-добрите ми приятели тогава и все още един от най-добрите ми приятели, честно казано, Димитър Дренкаров, който до ден днешен остава като някакъв много ранен образ на Селинджер, защото от неговата уста нещата винаги звучаха едни такива много естествени, сега много мога да помиришеш прясно русената трева рано сутрин. Просто наистина много чист, красив човек, който имаше огромен афинитет към нещата с силен емоционален заряд. В смисъл, той беше огромен романтик. И ми беше наистина така тъжно, че той трябваше да замине за Германия. Завършише 12 клас и просто трябваше да замине за там и това беше положението.
няма друг вариант, било е мислено еди колко си години. Бяхме прекарали няколко месеца, приятелството ни беше много, много бързо се разви. Страшно динамично се разви приятелството ни. Прекарвахме всеки ден по много часове, страшно много разговори. В смисъл, ние всеки ден сме прекарали по 5, 6, 7 часа само единствено в разговори. И този човек, той в крайна сметка в един момент той става част от тебе. И неговото заминаване беше като все едно приключваш книга, която е да кажем 2000-2500 страници наблъскана с толкова много информация. Ти отдавна живееш в нея. За тебе това е по-скоро даденост, отколкото нали, някаква привилегия да го четеш това нещо. И в един момент, бам, последната страница се затваря, този човек заминава и на тебе ти остава толкова празно. Ти вече си, добре, аз сега те първа трябва пак да намирам кой човек съм, защото до сега малко или много аз съм се определял чрез него и той се определял чрез мен. И това е много болезнено, защото абсолютно всеки един от нас преживява тази загуба, защото тогава особено много от хората завършваха гимназия и отиваха да учат на Запад. И съм сигурен, че примерно някакъв много голям процент от хората са преживявали точно, идентично, конкретно това нещо. Тогава ми се стори адски адекватно. И аз съм пял с болка тази песен. Наистина с... Нямаш друг вариант, освен това нещо да го изпееш, защото ако не го изпееш, вече ти става отвратително гадно. Мисля, просто ти става много, много гадно. И я пееш и тя е такава мелодията, че тя може да продължи вечно. В смисъл, тя е циклична. Никой не мога да бъда, никой не мога да върна. Никой не мога да бъда, никой не мога да върна. Това е, седиш си въгъла, сам плачеш, ти е тъпо. И това е. Никой не може да бъде примирение, че нещата, на които си се доверил, на които си изградил характера, те в даден момент ще те предадат. В даден момент ще ти бъдат отнети. Никога няма да достигнеш завършения си вид, а винаги ще си в една константна промяна. И ти никога няма да си този, а винаги ще си към този, или към онзи, или към следващия. Никога няма със свой собствен завършен вид. И според мен този процес не е скончаем. Човек никога няма да бъде някой. Той постоянно ще се стреми, може би, да бъде някой, да се опитва да стигне до някаква точка, която да нарече стабилна. Това обаче според мен е по-скоро лошо, защото достигайки до някаква такава стабилна точка, по-скоро би означавала край на развитието, отколкото да означава достигане на някакъв завършен и успешен вид. Завършеният вид е този вид, който постоянно се усъвършенства. Не е нещо, към което е хубаво да се стремиш, според мен. Защото тогава червия вътре в тебе надделява, тогава ставаш пасивен. Тогава вече не си бог. Но не мога да кажа, че някой познава Здравко. Абе, нали се сещаш, че има един такъв тип хора, дето не говорят особено сложно, обаче нещата, които ти казват, направо се едно си стрелял с въздушна пушка в огромна камбана. В смисъл, така и мехтат думите. Ти си такъв, добре бе, този човек как така толкова семпл и толкова искрено и толкова чисто е поднася тая истина на света. Тая самота, която той има в себе си, наистина го подтиква към това да се чувства изключително некомфортно. И то не некомфортно, защото го е страх да опита или не е достатъчно рисков тип. Против него просто не му харесва да бъде сред особено много хора. Не му харесва да комуникира с много хора, защото той си е доста себедостатъчен. Самотата, както ние го наричаме, от огромната руска зима, която той има в себе си, защото той е руснак. Когато идва от Русия, той е бил на 5 или на 6 и той не е говорил български. И му отнема 2 години да научи български, от която едната година е последната година в детската градина, другата година е първата година в първи клас. И това според мен не го щупва адски много. Защото ти да си някъде на така кръгка възраст и да не говориш езика, а вече да чаткаш, че мисъл, ти вече се чувстваш отхвърлен, но нямаш абсолютно никаква идея защо. И защо тия хора говорят на някакъв език, който ти не разбираш. Той самия е емигрант. И някъде дълбоко в себе си най-вероятно се чувства такава. И вероятно има някаква нестабилност, фундаментална частица в него, дето трябва да е стабилна, но не е. Доколкото познавам Весо, въпреки че не мога да кажа, че го познавам много, според мен, като не съм сигурен в това, за него
имаше много повече причини да остане тук, да учи за зъболекар, да си изкара практиката тук, тъй като баща му също е зъболекар, да натрупа достатъчно опит и чак тогава да замине. Защото имаш някаква оттъпкана пътека, която естествено тя в един момент ти писва, естествено, защото тя вече е оттъпкана. Ти няма как да бачкаш за баща си цяла вечност, защото това е безсмислено. Особено за човек като него, който е по-скоро авантюристично настроен, отколкото не е. В момента е в частта с натрупването на опит. Предполагам, че рано или късно може и да замине. Въпреки, че Пловдив е доста чаровен град и трудно те пуска от него. Срещаме се на 6 декември на именния ми ден. Тогава щяхме да гоним и Марио. Просто не свириш. Това е 15 декември месец. И той беше решен да си тръгва. В крайна сметка се срещнахме. Казвам изгонили, защото това се казва. Но не го мисля, не мисля, че това се е случило. Щяхме да се разделяме с Марио. С Марио не се разделихме, защото не можахме, беше като с гаджето. Просто не става, човек. Такъв садо, колко сме преживяли. Напихме се след това в найлона, беше много хубаво. Според мен той никога не се е виждал някъде другаде, освен тук. Може би до някаква степен е имал и някакъв страх, но по-скоро е имал доверие в себе си, че може да го направи това тук по-успешно, отколкото може да го направи някъде другаде. И аз вярвам, че това е така, защото Марио наистина е много способен човек и той си е дал ясно сметката, че предпочита да бъде тук, сред тия хора, които го мотивират по някакъв конкретен начин, да се реализира в страната. Другия аргумент, който е давал, е, че той не е заминал заради бандата. Ако сравним заминаването на някой в чужбина и неговата смърт, разликата според мен наистина е много малка, защото той като замине, поддържате контакт. Както ти с мъртвия доста често си говориш. В смисъл, след като се е случило цялото нещо, ти продължаваш, той ти фигурира в мислите доста активно. Гледаш негови снимки, прочиташ някакви неща, които е писал, сещаш се общи преживявания, разхождаш се по места, които сте се разхождали, но просто човека вече го няма там. И ти продължаваш този диалог, но той в един момент се превръща в монолог. И в един момент този монолог той просто секва. Или става все по-рядък и по-рядък и по-рядък и по-рядък. Чуваш го как си, добре съм, ще се връщаш и да, ще се върна, ама не знам кога. Същото е. В смисъл, абсолютно същото е според мен. Това е инициацията на младия човек към идеята за смъртта. Това е най-близкото, което той ще преживее преди неговите приятели и роднини да започнат да умират. Освен това, ако не се е случило малко по-рано. Защото това е неизбежно. Или ти ставаш свидетел на нечия смърт в даден момент, или хората стават свидетели на твоята смърт. Разликата е много малка. Загубата на човек, който емигрира, е обща характеристика на нашето поколение. Ами, ние сме малко абсурдна банда. Имената на песните винаги са били или най-очевидното нещо, или начина, по който сме го наричали. Мебели е една игра. Играта на Мебели измислихме на 1 януари 2013 година и тя представлява следното. Много глупава игра. Събирате се 15 човека, примерно. Препоръчително е да е деня след Нова година. Взели сте, най-вероятно останало доста трева от миналата вечер, защото по едно време сте прекалили с месецата на водка, вино, ракия, бира и трева и това, което тези примерно 15 грама, които сте взели, 7 от тях са останали. И на следващия ден, тъй като не могат да останат още много дълго, тъй като няма смисъл от тях да просто да седат дълго време и консумират. И идеята е, че в момента, в който някой каже старт, всички се крият зад определена мебел в къщата и никой не ги търси. Това е играта на мебели. Криеш се и толкова. Лесна игра е. Хората се криеха зад лампи, зад футьойли, зад цветя. Пепето, си спомням, се беше скрил един от моите приятели зад един кантар. Просто беше дигнал, така седи зад него. Пеп, къде си? Ама той никой не те търси, нали? Ти пак се скрива, нали? Си спечелил. Да, напълно безсмислена игра, човек. Няколко пъти съм го казвал това по време на някакви интервюта, точно преди излизането на албума. Мисля, че никой не ми вярва. Едни от най-често изоставените магазини са точно магазини за мебели. В Пловдив ние бяхме наснимали 35 или 40 магазина изоставени за мебели
Но пак са от тия неща, дето срещаш и пише мебели отгоре, вътре е празно, човек. Трябва ли да има мебели? Любимият ми магазин такъв е в Провадия. Провадия е едно забравено от Бога място. Буквално. Там е примерно, ако кажеш година между 2000-та и 2005-та, някъде там е. Не съм напълно сигурен точно коя от 6 възможни години е, но е някой от тях. И всичко, хората са облечени по този начин, магазините са с тая визия. Има човек, билярден клуб, който е и компютърна зала. Едновременно. 2019-та. Това е преди един месец бях там, човек. Право... невероятно. Аз съм бежанец. Не от някоя далечна страна, не от някоя война или бедствие. Аз съм бежанец от това, което ме е възпитало, от моята кръв. От детската градина, от млякото с ориз на обяд и от рождения ден на онова съседче, с което постоянно ме сравнявах. Бежанец съм от собствените си корени, от мислите на баща ми и действията на майка ми. Бежанец съм от разлюбената дума родина и от думата трибагреник. Панически бягам от онези хора, хората с думите и действията, и повечето дела и по-малкото думи, и боят за свобода и безсмъртието и силата. Спасявам се от черната дупка, която е съзнанието, от гордостта за нечии чужди действия и мерзостта в ниските часове. Бежанец съм от всичко, което ми е наложено да обичам, защото съм бежанец и от този, който ми го е наложил. Бежанец съм от себе си и моя конфликт е съмнението. Жертвите му са само посоки. Посоки, по които никога не бих поел. Какво ще станеш, когато пораснеш голям? Ами той има ли нещо за ставане? Нещо въобще става ли? Или просто да стана голям? Или може би просто да стана? Не бягам от някоя далечна страна, не бягам от война или бедствие. Бягам от вкъщи. Това беше в контекста на абсолютно всички националистически течения, които бяха взели превес в този момент. И които все още до текущия момент имат някаква водеща сила в обществото, някакъв насъден страх от някой чужд, който идва при тебе и се опитва да отнеме нещо, което уж изконно е твое, то всъщност не е. В смисъл, няма нещо, което си е изконно твое, освен ти самия себе си, който си вътре и колкото и да иска да ти го отнемат. Това нещо просто не става. Това е един такъв обективиран страх у някой друг, който е манифестация на страхове, които човек имал в себе си. Някакви насъдени мисли, някакви неща, които някой друг е имплантирал в съзнанието ти само и само да може да прокара своята собствена мисъл или да упражни някакъв контрол върху тебе. Идеята за бежанеца по начина, по който ние разбираме, е точно да си бежанец от това, което до този момент не си давал сметка, че е в тебе. Защото аз не смятам, че принадлежа към някоя конкретна нация или много голяма част от влиянията, които аз съм изпитал върху себе си, те нямат до голяма степен общо с една конкретна територия, а имат по-скоро общо с един конкретен начин на мислене. Самата фраза "никой не мога да бъда, никой не мога да върна" може да се погледне по няколко начина, един от които е точно начина, по който аз до такава степен съм осъден да живея със себе си, че колкото и да искам да го преодолея това, аз практически нямам шанс напълно да се излекувам от нечиите чужди мисли, защото не съм почнал на бяло поле да действам. Тоест аз не мога да бъда напълно себе си, защото е имало други, които са ми давали друга информация. Следователно идеята за бежанеца от това нещо. Тоест аз се опитвам да го преодолея това нещо. Опитвам се да бъда себе си в крайна сметка. Но това съм наясно, че може би е непостижимо. Приятел, сигурно на темите е лесно с тази коса. Кор! Обича Бойко Борисов! Ние сме група ТДК, а това е Джей. Здравейте, аз съм Джей и съм бъдещия китарист на ТДК. Защо бъдещ? Всъщност Джей в момента се намира в Щатите и няма финансовата възможност да се пребере в България. Затова ние като негови приятели решихме да му помогнем, стартирайки въпросната кампания. Една от причините, поради които
правим въпросната кампания, е, че Джей всъщност е адски добър китарист. А нашата банда има нужда точно от него. Но не е само това. Всъщност той е страхотен музикант и страхотен човек. Истинска ценност, която България не може да си позволи, според нас, да загуби. Затова за нас е кауза да го приберем там, където може да бъде най-добър музикант и най-добър творец. А именно в България. Ние не можем с собствени средства да съберем достатъчно пари, че той да се прибере, затова се обръщаме към вас. Всъщност вие може да помогнете по много начини, но за съжаление нямаме много време. Всъщност след 2 седмици него ще го изхвърлят от квартирата, в която е живял. И затова имаме толкова кратък срок и просто това ни е един от последните варианти. Всъщност, ако успеем да съберем парите, в което ние вярваме, ние ще направим в знак на благодарност безплатен концерт заедно с Джей в Пловдив, на който абсолютно всички сте поканени. Болна тема. Но да, бях годинка там. Беше до съвсем скоро. Аз все още мога да го накаря, че е скоро, защото няма и година от разстоянието, от както се върнах и до сега. Истината е, че просто щях да съжалявам, ако не бях дошъл. Общо дето това беше нещо, което знаех още от самото начало, че трябваше да свърша. Още даже преди да кандидатствам да отдадем на университет. Защото самата идея беше, за да мога да замина с бригада, просто да отида, да видя и ако наистина ми хареса, ако наистина е това, което очаквам, което очаквах и което стана, да остана. Очаквах в музикален аспект точно това, което видях там. Честно казвам, защото аз отидах за да свиря там. Не попаднах на правилното място, защото не се свирише мащабно музиката, която толкова ми е при сърце на мен. Но се запознах с определени хора, които бяха с сходни интереси и, както се казва, уличните кучета се надушват. И просто сприятелихме се и то доста бързо. Научих как правят шопска салата, което е винаги яко. Тъй като отидах там с идеята да рискувам всичко, така и направих и останах без нищо. Като останеш без нищо, вариантите са 2. Или се предаваш, или развяваш белия флаг. Аз направих второто. Развях го и потегнах ръка. И очаквах също обратно. И така и стана. За което съм изключително благодарен. Така и се получи и интересно е, че хората откликнаха изключително експедитивно и на време, което е най-важното. С Джей се запознаваме 2014 година, на рождения ден на Димана от Лопатарка. Аз от тогава нищо не си спомням. Няколко месеца по-късно Роската, с който се познаваме тогава, басиста на група Лопатарка, идва при мен и ми казва: тук направихме една банда, трябва ни вокалист, познаваш и извратен вокалист. И аз викам: да, разбира се, познавам аз. Се срещаме тогава с Джей, с Здравко, те имат банда, искаш да свириш с нас, искам да. И така направихме фон. Свирим няколко месеца, Джей като през цялото време казва: пичове, свирим, всичко перфектно, но аз ще заминавам за щатите. Ние това от началото го знаем. 2015 на 28 април ни е последния концерт, той на 29 замина за щатите. Прекара няколко месеца там, ние междувременно с ТДК свирим, барабаниста ни напуска, защото му идвахме прекалено много. В смисъл, просто прекалено много го пържихме. И взехме Здравко тогава, който въобще не искаше да свири с нас, обаче успях да го навия. Не харесваше. Сега с Здравко, човек, в смисъл, това е този пич. Той е такъв пичове, не ще да свира с вас, въобще не кефи музиката вие, пък и вие не кефите много, така че не ще да свира. И аз съм такъв: Здравко, аре, нали, правиш ми услуга, дъра, тук това това, защото той, предният ни барабанист, ни беше казал, примерно 3 дена преди един от първите ни концерти в София: пичове, просто не мога, защото имам паник атаки, пичове, и то смятам, че ако съм с вас, ептен ще изперкам, защото вие сте супер тегави. И ние сме такива: да, разбираме, смисъл, прав си, така е. И звъна на Здравко и към: Здравко, трябва човек, нали, просто е много важно. И той е такъв: аре. Свирим там, минават още няколко месеца и напуска другия ни китарист, който беше Зизо. Зизо, той такъв взимаше спонтанни решения постоянно, въобще не можеше да се разчита, но беше адски добър китарист и много готин пич цяло, просто не мога да разчиташ на него. В този момент аз съм такъв: окей, тъпо.
Нали, зле. Оставаме 3 човека практически и тогава взехме Здравко. Здравко се нави да свири с нас официално, което за мен беше един от най-големите лични успехи. Няколко дена по-късно Джейката ми пише: пичове, искам се прибирам. И ние сме такива: Джейк, прибирай се, това е възможно най-добрият момент, дъра, трябва ни китарист, аре. Той вика: добре, хубаво, и сега ще се опитам да измисля нещо. Пише ми 2 седмици по-късно, не знам как да го измисля, дъра, викам: аре, нали, тук вземи от някой назаем, това не става. И на 10 януари Джейката пише: пичове, нямам никакви кинти, нямам пари да си плата наема, изгониха му от всякъде, тегаво едно, измислете нещо. И ние с Тонката сме такива, с Тони, нашия менеджер, сме такива, значи Тонка, тъпо, трябва да измислим някакво нещо от някъде. И в този момент Kickstarter. Много добра идея. И с Тонката спретнахме Kickstarter за 3 дена, абсолютно всичките неща, които са нужни. След още 3 дена, нали, изговорихме от това с Джейката, направихме всичките клипове, направихме всичките визии, изпратихме всичките прес-релиси, стигна до деня, започва скулптура, даже това, което е първото споменаване на ТДК в телевизионния ефир. За 3 дена събрахме парите. Те пристигнаха директно в картата на Джейката, защото кампанията беше направена от негово име. Той пътува 3 дена от Флорида до Ню Йорк, за да си хване самолета. Пристигна, мисля, че на 6 февруари. Направихме 8 репетиции за 8 дни и разпродадахме строежа, basically. И всички бяха: мега яко е. Беше зверско. Но наистина, в смисъл, това беше много яко се върза с създаването на тая песен, защото ние наистина успяхме да върнем някого. Този човек абсолютно си заслужаваше да бъде върнат тук, което колкото и като орган присъда да звучи малко. Бяхме абсолютно екзалтирани, че успяхме да съберем $600 за 3 дена. Беше нещо невероятно. Даже една жена беше дала $100 и ние до ден днешен, което ми седи на акъла, е, че не сме и направили кавър на Ain't No Love in the Heart of the City на Whitesnake. А тя даде $100 за това. Педераси. Да, общо взето от краката с вратата. И обратното от вратата. А в момента ТРК е в апогеята на живота ми. ТРК е плантата. Това, което правим, е нещо повече от музика. И се стараем да е повече от това. Като цяло, това е повтарящата се най-корена част в живота ми в момента. Това е драйва, нали знаеш, силата, която те крепи да, както се казва, нали, водата, храната, всички светлината, това са необходими неща, примерно да човек да живее, да диша. Но нещо като това, като изкуството и като музиката, особено за мен музиката, просто това ме държи жив. И съм сигурен, че не е само при мен така. Стараем се да има баланс между двете като цяло. Защото колкото да имаш една изградена, то вече, не знам как да нарека, то е дрога. В смисъл, то е определено е нещо, от което си зависим, малко или много. Нещо, без което не можеш. Аз съм напълно убеден в това, че и другите са на същото мнение като цяло. Всеки знае, когато е досан, когато е под напрежение, когато нещо не ти се получава както искаш. И не говоря в музикален план, просто в живота, защото живота е скапан. В много случаите. Тогава музиката ти идва на помощ и изкуството като цяло. Защото сам виждаш какви резултати се получават от цялото това нещо. От агонията, от травмата, която получаваш. Просто е нещо, което наистина ти действа като лек, като мехлем, като билки, приятни билки. Да. Мисля, че съм доволен от това, което имам като цяло. Колкото и да не го осъзнавам пряко. Доволен от себе си лично. Имам още какво да очаквам като цяло. Знам, че мога много повече да предоставя и съм сигурен и убеден, че това ще стане. А свободен чувстваш ли се? Определено вече, да. Мога да изразявам мнение, което преди не съм имал възможността. Допитвам съм до въпроси, които са в моята дадената област, примерно в музиката. Това ме удовлетворява. Да знаеш, че общо взето плодовете на нещата, на това нещо, което дълго време си отглеждал,
вече наистина цяло има някакво значение. Има някакъв смисъл, виждаш смисъла. Доближаваш се все повече и все повече. И това ти кара да се чувстваш полезен. В крайна сметка всички искаме да бъдем полезни. Не само на обществото като цяло. Просто искаме да бъдем полезни за човечеството, за развитието. Имало ги предполагам, тези съмнения. Всеки е изпадал в момент на дистопия и се е чудил дали си заслужава, има смисъл. Но, честно казано, за мен това е било загуба на време. Като вместо това мога да просто да правя това нещо, което ми доставя удоволствие, да го правя с хората, които обичам. Да допринасяш. Малко ще се отцепя. В смисъл, не е нужно да е нещо мажорно, нещо мащабно. Просто трябва да е истинско, в крайна сметка. Като секса, ме. Сбряк. Какво ще го взема? Ние сме едни хора, дето не успяваме много с социалното интегриране, не сме особено популярни в кръговете си, не се чувстваме особено щастливи, като сме сред крайно много хора, не сме по никакъв начин център на вниманието, имаме някаква остра липса, почти всички от основни житейски дадености от сорта, нали, на спокойно съществуване, осигурен живот, охолен такъв, който... даже не охолен, имаш постоянно някакви затруднения от сорта на, нали, как можеш да си платиш, да кажем, семестъра в университета, ще си вземеш за ядене, откъде ще изкараш пари за това, докъде ще стигнеш, какво ще работиш, има ли смисъл да го работиш това нещо, какво значи да работиш, въобще докъде ще докара това, и как да преодолееш идеята, че следващите 50 години ти едва ли не си осъден на едно и също кухо ежедневие. Ти го правиш с умисълта да се почувстваш по-добре и да се почувстваш по-спокоен. Мисля, че това даже бих могъл да го нарека изкуство. В смисъл, всяко едно изкуство лекува. Това е hands down. Ако го правиш с умисълта, то да те излекува. Ако го правиш с някаква друга умисъл, тогава вече не е изкуство. Не мисля, че някой да мога да стана някой, защото прекалено много съмнения имам в себе си. И не мисля, че някога ще мога да ги преодолея. Имам огромното желание да го направя. Просто не мисля, че ще стане. Но гледам да не се фокусирам върху тази мисъл. Просто все пак трябва да се опитам. Не беше бахти. Мисля, че беше добре. Много сложна песен. Ами, записвахме и беше добре. Браво, само така. Браво, хора! Само така. Да. Погледай затвора. Да. Той е свикнал на такова, той няма проблем. Вътре доста така във формата държи. Нали? На който? Да. Защото завиждаш, затова кринжваш, момче. Си завиждал. Короче, как се представи, ма? Моля? Как се представи? Кой? Не, ние проведахме супер кежуал разговор с Денис. При мен беше уж някакси кежуал. Момчета ще се Феномен. Въсе? Се чуваме, чао ви. Добре. Чуваме, аз продължавам. Айде, Васе, Добре. Васе, брат. Айде, майна. Чао. Аре, майна. Чао. Нещо пиши. Да, ще се чуваме. Окей. Забрави горнището, ей! Това е мое. Да. Вие типичката не се забравите.
мога да бъда, но никой не мога да бъда. Никой не мога да бъда, никой не мога да върна, никой не мога да бъда, никой не мога да бъда. Здравейте, приятели! Аз искам да ви подаря много хубави неща, надежда, любов и светлина.